Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и Монстъра ще играем трансформиращи състезания. Дали проклятието от предните епизоди ще ме застигне отново, предстои да разберете. Вие ако желаете още такива епизоди, изчупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Освен това, тази вечер в 19.00 съм нажил в стрим канала, където ще гледаме новият епизод на къщата на инфлуенсърите, където ще стават интересни работи. А след това ще продължим и с Red Dead Redemption 2. Така че очаквам ви на стрима, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. И така, след като предният път нямах абсолютно никакъв късмет и имах само една втора позиция, е време да видим какво ще се случи днес. Пожелавам ти успех, Васе. Ай, на тебе и на тебе не успех. Само да предупредя, че може да се изкашлям от време на време, че съм леко болен. Кашляй. Нека видим и пистата за първото състезание. Най-важното е, че е без контакт. Добре, тук имаме два пъти за въртане. Магистрала. О, добре. Що ми имата? Не ми харесва. Що? Добре. Помислих, че ще ни върне по магистралата. Супер е. Състезанието е бомба. Има известни прави, които ме притесняват. Особено като получиш мокопчински камион на тях. То също прилича на... да получиш мокопчински камион, излед, така че... Прилича ми когато ти светне лампичката за гориво. Точно. За масло. Масло там, фото е, не знам. Оле, що няма оффроуд гуми, лад? Не, това са оффроуд гуми, просто някои са добавени така да изглеждат, не бой се. Не, аз мисля, че не са оффроуд. Не, аз проверих също, защото моите изглеждат като тунари гуми също. Айде, пали гумите. Че аз си подготвя салфетка, абате като стане лошо с носа да го спреме преди да се стане белята. Теп носа на мен зъба. Аз започвам горе-долу напред, теп не те виждам. Аз съм на опашката. Мале, колко много хора има. Тук сядат тия с липстрима, как ще излетят, внимавай, че има завой. Внимавай, че има директен завой тук. Знам, тук всеки път като почнем от тук и завиваме насам. Не са обучили ей ая. Много да, респрете, иск малко... Малко по-бавно, а? Само да си карам. Ох, мале, нещо фризва на милисекунди. Тази камера е... Пускай фърс пърсана, докато има толкова много хора. Така, аз тук ще карам по-бавно. Първи трансформ. Аз също съм го пуснал на инерция. Така. Райдън! Добре, тръгваме чудесно. Айде в Америка, бат. Аз тръгвам чудесно. И съм на втора позиция. Дори бих казал, че мога да се докопам до първата. Първия не знам какво кара. Между другото ти мога си с Райдън, но аз с това Вашингтон някак си крепя с останалите. На тебе бъгва ли ти камерата, като минаваш през друг? Не. На мене ми бъгва камерата, човек, като минавам през някой. Смяна! Първия получи мотора, аз получих чебурек. Що не ми го даде на оффроуда, бе? Торнадо. Как мога ми дадеш два такива букука и след друго, бе? Айде! Защо? Задай му на жигулата. Прощавайте, хора. На оффроуда щеше да е златна. Изключително добра кола. Дай, карам с 190, брат. Аха, аз карам по торнадо. Така, тоя се заби. Смяна за мен. Айде да не дадеш вече нещо адекватно. Добре. Той мисля, че също имаше хубав топ спид. Само че с него за момента съм из кварталите. Окей, като баровец. Проблема е, че армор ти го прави малко по-бавен от обикновено. О, не, тръгваме нагоре към бента. Верно ли бе, Васе? Въобще не видях начина там ще ходи. Преди да почнем. Каква е изненада? Нали? Ама стая кола... Брат, някак си държа около топка тичката. Втория не знам с какво обаче ме настига. Омнис! Майко! Не виждам. Аз какво? Трябва да видя какъв е проблема и защо. Ако някой хора знае защо ми бъгва камерата като минавам през някой, аз не ми бъгва. Какво се случва с това? Да не биде заради това, дето си си пипал настройката за камерата за по-високо. Не, нищо общо. Никога не ми е ставало до сега, винаги съм карал с тя настройка. Но сега се оправи. В началото... пак стана. Значи когато съм на нивото на неговата, кога тогава става? Не знам. Аз съм самотен напред, но предпочитам така, отколкото с другите назад. Аз предпочитам да те настигна. Предпочитай.
Е, т.е. 92-я бе човек. Пак чебурек! Пак чебурек! Нов рода! Аз казвам само булкуци тука и някак добре, си съм добре, на тези позиции и ти чебурец си ми получаваш. Заян, добре, Заяна ми харесва, но не е за такова терен. Дай! Балканска кола! Абе, като цяло източна кола. Да. Ама на Балканите все още се движи. Ето, навсякъде се движи още. Май. Абе, не е баш така. Така. Пичо, ладата се движи повече от всички коли. Смяна. Е, на магистралата Садлер, бат. Садлер? Еми, да се саднеш малко и ти, защото... Да, садвам се. На 57-ми чекпоинт съм, преполових състезанието. И до сега бях все на първо място. Браво, Васе. Благодаря, че ми запази топ по първото местенце. Да. А, те всички ме изпревариха. Този е взел 811, като още ти издуха. Е, на 811-ката някак да... А, той завой се пречука, брат. Е, виж какво става. Получават някакви брутални коли за момента, в който карат. Има, дойде някакъв завой и веднага го усерат. Добре, аз съм на следващата смяна. Вторият ме настига. Вяра е трета, не знам с какво са. Всичките настигнахме, не знам дали забелязваме. Моторетка. Брат, настигнахме. Е, ви имате слипстрим, аз нищо не взимам, брат ми. Е, именно. Оле, тука. Какво то е сърченто, брат? Но. А, така слипстримче. Пускайте още обичам слипстрим. Брат. Карах перфектно. Обичам слипстрим, когато е за да ги изпреваря. Mm-hmm. На завой няма нужда. Обичам, когато получаваш онези прекрасни коли от преди малко. Много ти благодаря за това, че го казваш. Сега няма да ги получа, защото всичко се устроива срещу тебе в момента. Е, аз сега получих посредствени, не са някакви много лоши. Но не са и, нали... Проблема е истинския проблем е, че се изолира сам в... На първата позиция и ние всички се събрахме и си взимаме. Е, какво да направя сега? Карам хубаво, получавам коли. И сега ако получи един опресор. Добре, получих супер кола. Аз съм с бърза кола. Аз съм с много бърза кола. Аз съм също с много бърза кола. Тази между другото не знам супер ли е спортна, ама е адски бърза. Проблема е, че подскача. Е, вие сте много напред, вие сте много напред. Не мога да ви настигна, не мога да се меря с вас, дръпнахте. Мисля, че... Не, някакъв Jaguar подобен или Мазерати може би, не знам. Май по-скоро Мазерати някой. Окей, апокалиптик импалер. Импалер просто апокалиптик импалер. Да. Какво сега ще го спечелиш ли, бах ти мизерника? И това се нарича чакай, приятел. Да, Мумбин, брат, за финала Мумбин. Еми, да, спечели. Вярен с мотор. Нямам думи. Дръж топ 5, брат, и това е. Е, да, ще го издържа топ 5, ама... Буквално, перфектно състезание направих. Ама я късмета... Да ми помогне да не се мъчи твърде много с тия състезания, защото... Еми, GG, пето място. Така, да видим втората писта. Дано е Чилиат, защото сме близичко и... Не, точно, брат. Грешната посока. Само да няма магистрала и сме точни. А, брат, то това е кръг. Какво? What? Добре, това ще бъде много, много дълго състезание. Харесва ми. Чудесно. Отдавна не сме цъкали такова. Удари почти максимума, защото мисля, че е 15 км максимума на лонг 1. После идва лонг 2, лонг 3, което е до 40-50 км. Ми не се загледах често да ти кажа. Добре, единственият проблем тук е, че има контакт. И доста офроуд части. Има, знаеш какво става, когато има контакт на тесен път? Мхм. Така. Тръгваме. Не тръгваме още, още върхим губ. Главата ти мога да е тръгнала на някъде, ама ние си стоим все още тук. Аха, ти гледай твой да не тръгне. Така гледам как съм днеска, мога да тръгна на някъде. Добре, започваме с ляв завой. Let's go. Мале, някой как скъсиха, не знам как взеха чекпоинта. Добре, как да го оправя това е лут? Аз не виждам, не мога да се състезавам като хората от тия. Не знам защо не си преинсталираш 5M.
Мале, тия как рискуват да се кът чекпоинтите и... Еми, ако пак си ти пол. Не мога така, уша спряхам си да се отделят. Така, първи трансформ. Упресувай МК2! Е майната ти. Аз получих пълен батак. Мале, чай, че се ударих. Аз получих пълен батак. Брат. Е, не е честно, са хубавото състезание да не мога ми стане. Така, добре, давай, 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 давай. Прихареса твърде много. Отделям се, отделям се, отделям се от всички. Е, свърши чекпоинта! Купете, аз ще разпавам, просто няма да завивам. Е, това е, брат! От опресор познай какво получих след това. Абе, пич, въкни, аз съм на 50 кусор позиция сигурно. Да, да, и сега ще ме съсипят. Е, за какво ме удари, бе? Майка ти мръсна нещастник, сега ще видиш. Мене, сега ще ме съсипят. Получих нещо, което едвам вдига 100 км. И е 3... Няма ти, защото някой друг му отмъсти, бе, брат. Искам аз да му отмъстя. 3 декара е голямо. Сега дори не знам дали ще мина под тунела. Добре, апокалипс дед байк. Не, май няма да мина от тука. Директно прескачам. Добре, удариха ме, блъснаха ме за късмет. Давай, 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 хубаво нещо! Брутус! Добре, Брутус за офроуд става. Как съм толкова назад, бе? Що ще ми даде най-големия букук от всички? Човек, след опресора получих жаба! Пичко, предпочитам жаба, аз получих това, дет не мога да завия. Не блъскай, не ме блъскай! И мога да тръгна, и мога да завия. Кое е това? Оня репатрак, муско репатрак, ако се си. Брада, На брат, дето имаше най-голямата потъница. Уа, какъв е то телепорта джия, бе? Две торнадота е водата, едно до друго. Мустете да ви мина. Сабре, турбо, един я получи ванче. Пред мен. За малко да пострадам. Ей, взима си лак, братле. Сливстрим. Само минах до тебе, не те блъснах. Кинг, ела тука, братле. Напри място ти спреварват, бе, пич. Какво си блокирал пътя? Така. Добре, засилих се. Благо. 210. Благо. Още сливстрим. А така, трети съм вече. Искам да ти взема сливстрима. Някой се обърна тука. О, не, тези ми взимат обаче на мене сега от слипстрима. Мале, за малко! Манчес! Аз съм трети. Аз ви настигнах, бе. Ръка, така е, ръка, клас ракети. Смисъл с бустър? Бейсли бяха, е ли бяха, е? Екс или е? Да, бе, да. Да, бе, сериозно ли това получи, бе? Е, не, бе! Читър! Аз ти кам, ти си пълен вазарак. Упресор получих за два завоя! Да, ама аз в началото получих егати по кендала. Началото не е най-важното, много добре знаеш. Е, по принцип да. Но можеше да ме откаже. Ако ме бяха блъснали още малко, можеше да реша да не карам повече. Е, това че ти се предаваш и нямаш воля. Имам воля просто, когато няма смисъл да се прави нещо. Няма смисъл, както виждаш, сега го направих, защото прецених, че имам шанс. Да стане нещо. Мале, сега обаче почка нещо... да ме настигат. Леле, тука много хора. Не е наред. Да, нещо не е наред. Настигат ме. Аз получавам хубава лоша, хубава лоша. Аз получавам... Не, блъскай. Средно добро, средно добро. И тук там е някой много лош. Оле, някой с доста бърза кола тука ни настигна. Смяна. Да, аз съм с последствени работа. Вортекс, супер. Аз казвам, да, че най-тъжните коли за каране, бе. За какво? Получавам доста мотори в момента. Това е добре. Дано този трансформ е по-дълъг. Да, ще го изпровариш без проблем. Да, и ти. Не, това не го видях. Завоя, това. Това не го видях. Изобщо не видях завоя, брат. Първа грешка. А чакай, това беше проблем. Да. Джестър класик, много добре. Мхм. После не нямал късмет. Бич, буквално... Не! Бра, да, блъснаха ме в нивата! Той ще опита също да ме удари. Аз нарочно му стъпих място, за да ме мине. Иначе щеше да не, ме пак! Убие. Пак! Еба! Чиват ли те много? Два пъти ме пратиха на най-си каталя! Еба си. Два пъти се едно с прашка ме изстреляха. Еми... Има такива ситуации. Абе, стига с тия мускулкури, това не го ли карах вече?
Само не, не беше полицейската му версия. Мале, шести брат, шести! О, FQ двойка. Ми... Как е FQ двойката вдига 100 км, бе, брат? Не ме бутай, бе, лут. 98? Какъв умрял, джипси, ти? Бе, гледай го това, монстра, го. Бе, брат. С това първия си се състезахме, като бахте пичовете и някакъв да, да, и да. И аз бях така, аз състезавах се бати пичовете, докато не дойдоха някакви не пичове. Моли да питам как FQ двойката вдига 100 км, даже под 100 на оффроуд. Няма да му вмъщавам, защото не мисля, че го направи нарочно, мисля, че просто беше от некадърност или от нетърпение. Пак джип, да, но този е по-бърз. И то пак ми е лидер, добре, бърз, бърз е. Аз съм с Парагон в момент. Е, да, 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 да. Букук добро, букук добро, букук добро. А, шафтър е обе, а, не, не е 12. Еми, нищо, пак е шафтър. Пак е шафтър. Вързаляк. Не е много бърз шафтър, ама е шафтър. Аре, къде ти е буклука, бе? Ето го, за мен е буклука. Не кълни хората, Васе. Виж какво добро отношение имам днеска към тебе и как се справям. То пич не смее да скочи. Изпреварих го. Мхм, не смее той. Добре. Ако смееш, ще умре сигурно, за това не скача. Ай, ти колко си напред. Не съм толкова напред. Да, бе, не виждам аз на картата. Картата ти създава грешна илюзия, значи. Последна смяна. Та ще реши всичко. А, то се преби. А, така, карма. Вас е. Карма. Вас, вас. Какво? Рокет Волтик. Рокет Волтик. Да ти изсъкне. Две ракетни коли. Две ракетни коли. Да ти изсъкне малката П. Чуролига. Чуролига. Аз получавам само джиптари. Джип, а, джиптари. Джиптари. Джипове, брат. А, Новак. Това беше. SQ2. Двойка. Айде да завърши подобаващо с един буст. Бам. Mm-hmm. Бах ти туалетната, къде си? Треболяка. Си. Реши да се излигава и накрая да пусна да питам на един дрифт да взема един завой, не се получи много и отиде го в морето. Добре, аз поне ще завърша на трета позиция. А, да, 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 да! Не, няма да си трети. Тебе ще те изшивам. Го... Няма! Не, не успях! Не! А той ме блъсташе, бек мръсен. Така. Третата писта. Монстър до сега има две победи. Да изсъхнеш. Вече съм изсъхнал, не бой си. Охо, добре, добре, добре. Това ще бъде още по-дълго. И пак офроуд и пак ще се върнем по същия път обаче накрая. Добре. Така. Айде сега да им какъв ще ние късмета. Ти предобри с късмета си, стига ти толкова. Не, не ми стига. Обичам клипове, където имам примерно 5 поредни победи. Тя са ми любимите. И на мен. Обаче не съм имал такива от не знам кога. Е, ти никога и не, не защото карам лошо. Да бе, не съм имал добре. Пет чак 5 едва ли, ама... Това трябва си много вързан. Да, за това флексвам. Изсъхнал. Да си знаеш. Малък. Е, ти защото си гном с съкровището, брат. Късметлия мръсен. Е. Нали знаеш, на края на дъгата идваш и се опитваш да го вземеш, ама аз ще убия, като се опитваш да ми пипнеш съкровище. Да, да, да. Не бива да пипаш където не се пипа вас. Циклон. Куратор. Добре дошли в Jurassic Park. Да, да, но има от кой да взема слипстрим, че няма топ спид. What? Не забиваш изрук такъв. Мост, а, я не ме ядосвай, защото това нещо просто продължи да се хлъзга като филия на масло. Масло на филия. Чай, чай. Защо? Не искаш ли да кузнеш една филия по маслоцето? Гаден офроуд. Гей, как хлъзга гадния циклон, бе. Е, хубав е, ама. Е, как Револтър. С него? Айде, вака. Револтър е бърз също. Ваката сака да... Да трака Волтър. Така. Ай, дай, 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 дай. Леко с навас. Е, сега като ти взема слипстрима, ще виж. Е, ще, ми, ще видя, да. Ай сега. Old точно Generation, сега. Стара генерация, супер класа, чакай. Нова генерация спортна кола. Я да видим не. Как
Аз само ти взимам от Steam, не мога да ти спреваря още по-добре, тъкмо ще се влача за тебе. Е, ти няма да вземеш. Супер, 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 идеално. Аз само се засилвам. Абе, той италянец, защо не ме минава, бе? Аре, бе, италия... Не можат, не могат, не могат. Просто... А той е в мене и за това. Така, смяна. О, сабре. И аз съм с сабре. Аз съм с... Ти си с другото, да. Съм с това. Твоето е по-доброто тук, по-лесно за управление. Абе, моето е по-доброто, по-доброто за правата. Всъщност, не, твоето е по-добро за писта, моето е по-добро за правата. А, да кажем, че сме на перфектна терени за двете просто. Все така, всъщност. Да, не, това... Ох, монстър е... Не, казвам, че то няма значение. Ти ай, получи му кук. Да си... Нео! Кое е това? А, това го карах, това е мега бързо. Да. Имам идея, Васе. Да, аха! Не, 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 не! И да... Чебурашка! Маха се от тука! Разкарай се. Не те е срам, не те е срам. Не, не, аз гледай колко дърпам. Ще ти се върне това непомагане, Василе. Не какво? Ти имаш две победи. Не, няма значение, ще ти се върне като не спечелиш. Не бива така да правиш. Чай, че този завой го улях направо. Пак спирачките, като казват. Ти казах, че ще се върне, сега те настигнахме. След този провал, дето направи. Какво получи? А, Канис, Тайна. Найс. Е, виждам те. О, Васко, погледни назад да видиш един голям... О, се опресвам това втория. GG. Ле-ле. Лявото момче. Да, той е с хубавия опресор. Аз преди получих летящия, брат. В интерес на истината не вярвах, че ще получа по-лошо нещо от тебе. Какво получи? Аз помислих, че получи Анис. Поне така чух. Ръмбъл получи. Буквално чистки кръмпочки. Еми, месата да ти кажа е по-бърза от FQ двойка, не мога да повярвам. АК-47, благодаря ти за стримчето, братленце, жив и здрав да си. Как си помагат мизерно. Ле-ле, тоя къде е дръпна, той е на магистралата вече, лошия. Айде бе. Ема, толкова съм бавен, че дори стрим не мога да взема като хората. Мани, не думай. Ма защо на най-дългия трансформ ми даде най-големия букуп? Да. Greenwood, брат. Брат, това не е, това не мога да е истина. Добре, поне съм на магистрала. Тук е. Маги, питаш ли ми пуснеш липи? Дай, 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 дай. Благодаря. Набирай. Не си толкова лоша кола. Вярвам в теб и твоите способности. Ай, бързи на топ спид за правата. Какво? Получих Банши 900 нар. Една от най-бързите коли на топ спид. Ето сега свършва. Тя магистралата е качка. Аз сега скачвам, какво свършва? За мен сега почва. Опаля. Смяна. Айде, смяна! Не! Не загубих. С това, че получих тази кола, така че няма проблеми. Е, много ясно, че с хубава кола няма да загубиш. Ама аз сега загубих. Що, какво караш? Ванче. О, туризмо класик, брутална кола за каране. Да, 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 да. Гледай как после няма победи! Е така, мизерник! Само хубави работи получаваш. Не е вярно. Камиона, с който загубих 15 позиции, какво ще кажа? И какво като аз сега тук, като получих две бавни една след друга? Е, то камиона беше по-бавно, колкото да получиш две бавни една след друга, обещавам. Плюс това, какво, косур от бързата кола, ако не мога да... А първия получи супер GTS, ела ти, братле! Инфернус, добре, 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 става, става, става. Хубав Инфернус. Айде, искам в топ 3 да стана. Прекрасно. Формула! Нямал късмет той! Добре, имам това състезание. Избърши си задника, че аз ще го избърша с нещо друго след малко. Не съм златната кокошка, вас. Да. Е, завъртях се, защото... Yes. Майка ти е луд. Няма... Завърти няма... го! Проблема е, че няма... Формулата няма тук къде да вземе даунфорс. Е, да. И се излита просто, като има някаква бабунка и заминава. Смяна! Първи, какво кара, бе? Какво е това? Бе, ускори! Нещо посредствено. Формула ли си или си банан? Първи е с нещо по-бавно от мене, май. Добре, минавам го. Utility, трак, той е спинчо. Добре, супер. Де, съм те чучи, ми казваш късмет. Радвам се, радвам се. Най-после. Худано да не си първи. Ти имаш победи. Мизерник. Пуха. Ти не заслужаваш като ме кълнеш. Как че не заслужавам? Не заслужаваш като ме кълнеш. Аз не те кълна. Просто не се надявам. То също почти. Не. Така.
Добре. Господин Като няма кой да ме блъска е съвсем друго. Защо? Ти ли ти трука отпред да ми е щупен? Какво съм ударил? Не знам, маги, обаче, а не втория ме настига. Защото е с някаква супер кола. А той се завъртя. Леле, майко, с туризмо се завъртя. Чехалчо. Леле. Чехалчо, що се съсипа така? Те хората направо маги, се смачкаха, ти казвам. Пич, магито не знае откъде да минава, за да е по-бързо. Човек, пича се, респауна и пак ме настига. Как се пречукаш? Айде, монстре, благодаря ти за... Замина ми първата позиция. Ти как ме кълнеш? Ти как се пара? Замина ми първата позиция, брат! Да, замина ти. Няма такъв късмет просто. Финалният трансформ е камион! Нека. Нека. Нека! Камион, искам в топ 10 да се остана, просто моля те, игра. Аре бе, брат, как ще мириш па камиона толкова бавния, е? Аз се загубих, сега ще загубя и третата позиция. Аз да мога да съм в топ 10, сигурно. Сега ще загубя и четвъртата, сега ще стана и пети. Супер. Ей, цяло супер, състезание, а? Късаме. И накрая два камиона, брат. Така е. Така е, Васе. Вау! Да си знаеш за другия път да не ме проклинаш, да получавам бутуци. Да, е това ми го дай! Да ми беше дал камиона за накрая, бе, брат! Та ми го беше дал накрая шибания камион, бе! GG, 5 съм! Пу, бе! Ей! И ако за 10 път не ме пусна чирият, не знам. Тръгна в обратна посока, брат. А в радвам се, че не е магистралата, поне. Да, и ще отидам до града. Е. Добре, че Когато го казах. Когато кажеш, точно обратното става. Да, върнахме се на село. Финиша ще бъде в леле, след права обаче. Дългичко, ама защо не чилят, бе? Те да не са го махнали. Не знам. Какво беше това изригване? Такова дето, ако не се бях изригнал, ще я да се изкашлям. Мале, колко съм назад, въй. Нищо няма някъде значение. А, има всъщност, да, той е контакт. Честно, добре, да видим. Казвам вече на контакт, не знам какво има значение. Имаш късмет, бих казал. Не знам, нямам си идея. И да имаш късмет, брат, ти е изпусна го. И аз го стървах накрая. Не бой се, първото ми изпускане за днес. Дано е на късмет. Нали знаеш, прикашица или гърлобол бързо взима ефизола. Да, ефизола го ползвам за... Кажи го, вместо дъвки, брат, ти утре си. Един път не ми е помогнал. Антиреклама правиме. Еми, така е. Гранафурин е правилното. Аз идвам иначе стрепсилската е по... Тежко. Това не ми помага. Не ми помага. Така... Айде, молят се. Какво получи? Дъртни сам, май бърз. А, някакъв есупресор и се блъсна в единствената Сергия. Как е аз възможно? Получих мотор с буст. Не ме удрейде! Ще да се задава с епизода, брат. Мале, този мотор обаче е толкова мъртъв. Какво видя? Брат, за какво сте такива задници някой, бе? Глей го. Газ. Време направи не видим. Дъпста, брат! Не, бе! Аре, дай ми нещо, с което да мога да живея, не ми трябва дори да е бързо. Искам просто не мога да ме бутат. С това могат да ме бутат. Твърде е голямо. Бетоновоз! Леле, не го блъскай! Някакъв тука го блъсна. Аре, бе, кола, бе! Леле, той е със супер кола и се преби. А, не, жив е, някак си оцеля. А, виждам го бетоновоза. Виждам първия и втория, благо е с картинг количка, смяна и не знам какво получиха. Е, стигаме, брат! Защо получавам тия катафалки? Ти си начак на следващата смяна ли, бе? Да, обаче съм с много бавна кола. Добре, да не чак толкова бавна, за 150 карам в момента, ама 100K иде по-бърз! 100K иде по-бърз от мене! Леле, добре, че ме удариха отзад. Вазе, мърдни! Леле, мисля, че ще удара. Точно ще да стана, видим. Леле, пребиха се. Леле, каква катастрофа стана? Аз трябва да внимавам с викането, защото го глътна той епизод. Аре бе, ти пък, какво като го глътнеш, голяма работа. Вече ще трябва да го глътна. Не ми даре чекпоинта. Няма да играя.
ясно, че няма проблем ако го глътнеш. Няма да стане нищо. Вау! Супер! Значи някои хора взимат чекпоинтите от 10 км, обаче на мене не ми го даде. Когато реших леко да скъся. Чекпоинт ли го? Да, съвсем лекичко скъсих, съвсем. Познато ми е. Вака! Аз съм с електрическа кола и нямам откъде да взема слипстрим. Та винаги ми дава най-налошите и неуместните места хубавите неща. Да. Какво правиш? Споко. Ай, благо минаваме по-бързо, е пич. То двигател. Няма от кой да взема слипстрим, всички са много бавни или много бързи. Виждам една голяма групичка обаче. Защо не можахме да минем през тази сграда там? Защо? Просто да бяш, беше сложил едно завойче към сградата, да мога да спечеля някакво време. Нали? Оп, един се обърна, Чехълчо. Той за втори път го виждам, днес така да се търкаля. Оле, аз съм девети. Аз сега на горнището, когато вече съм изостанал. Въй, въй, той е кривнал, някой го е изтърбушил много яко. Благо майстор ли си, не си ли майстор, не знам, ама Вортекса... Вортекс ли получи? Пак си първи, бе! Не, аз тебе няма да викам повече, ще си снимам сам. Ще си снимам сам, ти имаше бати късмета. Не е вярно, помниш и предното състезание. Е, предното да кажеш, че и мене не ме таковаха. Е, и двамата. На как му го набик на шишето, брат, стана инвалид ти казвам. На шишето? Да. То така се казва или мислиш, че... Не, на шишенцето. Да, на моето истинско шишенце. А. Е, Nightmare Brutus. Да, преди така не успя да се плъзне. Братле, как караш ти с тая кола и защо караш толкова бавно? Оле. Недозавиването просто е уникално. Брутус е много бутален, като изключиме черема спирачка в кита си. И аз съм с Патриот, не се притеснявай, на девета позиция. Патриота само ще губиш. Мани не думай, не виждам. Бавно та бавно. Добре, още една смяна, колко смени мога ми дадеш. Оле, колко не оле, ле, да го глътнеш, той е физол. Вече го измуках почти целия, така че не мога да се глътна. Друго ще ти дам да глъташ. Не съм сигурен, че искам. А, някой да те е питал? Еми... Не, но мога да устоя на това да не го направя. Не, Ванче! Не, Ванче! Ванче, Ванче! О! Не бе, брат! Какво получи, Ванче ли? Спидо съм, ама бързо, поне апгрейднато Ванче. Окей, супер. Аз съм с още по-бавно. Не, Ванче, между другото едно след друго мисля, че бяха. Бруто са не го... В смисъл, не едно след друго, Торерото беше между тях. Бавни пощенски доставки! Ома, това, че беше за два чекпоинта, найс. О, найс! Какво ще получа? Браво, монстъре! А, GB700, окей. Не е лошо. Харесвам GB. Ай, чекпоинта, бе... Брат, аз наистина се боря за топ 10, не мога да повярвам, аз се боря за топ 10! Аре, бе, брат, бе, как ще получи втория? Абе, благо, бе, не ми се зипай победата, бе, човек. Изчезвай с това. Изчезвай, бе! Аз ще те бутна, не се е бал. Еми хора, явно проклятието от миналия път още ми стои. Да нямам първа позиция. Това проклятие не знам кога ще се... Как ще му дава пухови неща на букто мен. На мене, не мога разбера. Е така искам... Късмет за мене. Искай си. Е, как ще получим мотор? Его. Плат бет, да получим мотор. Първата леко по-така бърза кола, обаче няма да ми спечели нищо май. Кенеф, брат. Кенеф. Не заслужавам. Гледа го, благо, нека дърни каврат се взриви, бе. Ей, как му сипа, това беше лично. Лично е та. Ще получава мотор и ще се взривява на всичкото горе. Я падни. Пак ти изпревари. Не, как бавно бавно ме настига някаква стара дърта автомобилка. И аз не мога да направя нищо, за да не настига. А, ние сме към финиша вече. Еми аз се опитам... Към финиша сме. Няма се благо пак да гръмне, за да имам шанс. Да, ще си остана с опита. Благо гръмни отново. Тия коли, които получавам, ще завърша седми. Играта се постара да не мога да разпечеля. Супер. Се постара. Много се радвам. И за мен е така, след като получих Боксвил и някакви други коли, които са себе подобни. Нещо са пипали 100% на спирачките. GB-то никога не е спирал толкова зле.
Брутуса също не е спирал толкова зле. Пипа ли са го гарантирам. Не може да да караш така, не мога да повярвам. Лоса харите. Оф. Имаше 10 км настрани, брат. 10 км! Точно до мене трябваше да мине и да ме убие с лак. Честита ми 10-та позиция. Ай, 9-та, 8-ма. Защото някой ме остави, няма що. Така, време за последното състезание, което е отново близо 15 км, но финалът е буквално най-тъпият, който можеше да се падне. Вървеше всичко перфектно, много завой, много чудеса. И накрая последните две коли, които ще получат хората, които са най-отзад. Ще ни скъсат, ако ние нямаме късмет, както върви до момента. Видяхте какво се случи и предното състезание. Монстъра откача вече, не му е добре на човека. Издявах се. Оф, направо. Хайде да се приключва ласка. Положението е лошо. Поре аз започвам почти най-отзад. Наром поне получа късмет. Няма получиш късмет. Е, що не е след 25-та позиция, знаеш? Поне за първия трансформ. Ама аз тук сега с слипстрима направо ще ги изям. Мале, аз излязох 7-ми бе. 6-ти даже. Виждам. Аз си стоя на моята си позиция. Така. Може ли да го разкара това отстрани, за да виждам ранклистата? Не знам на коя позиция съм. Благодаря. Така. Доминатор взех някакъв не, ми, ретро. Не ми давай бор, бе, брат. Не съм фака на свиня. Мали, първия с кво е? Газ, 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 газ. Мале, добре, че няма контакт. Тук, ако имаше контакт. Направо не знам. Саши дойде един глиган да те изпревари. Верстапен е първи. Да идва. И да видиш. Те ме минаха. Е, се, честито. Добър ден. Добър ден, монстъре. Помислих, че съм ти я поне с състезателно. Да. Помислих, че съм я с някакъв щитъп. Да, да. Честито на печелившите, брат. Аз направо не знам. Ще откажа да играя състезания за един месец. Така ми намерисвам. По-добре да ходя да играя Майнкрафт, да се струва. Състезаваме. С какво, бе, брат? С какво? С това, което получаваш. Милче, билче. Ти сам можеш ли да се състезаваш, да те питам аз тебе? Е, мога, просто няма да е интересно. Да, добре, че след 25-та позиция дава малко по-бързи коли. Абе, какво се случва с управлението на някой коли, бе? Еми, няма го. Това ще кажа. А, кола по принцип трябва да е със сега ти изцеплението да е бруталка и просто се движа като някакъв аутист с нея. То най-вероятно всяко състезание е с различни настройки, защото нали ти казах, че има такива настройки. Да. А, това е нещо друго, това вече става за каране. Сега скандалното е, че мисля, че има по-добри спирачи, отколкото предното състезание. Но самото управление е по-клъздово. Не знам. Ти кой си бе лош? Някъде сред първите съм. Мали... Малко... То слип стрип струта на четвъртия съм. Да, ето те. Здравей. Някъде тук здравей. Бате, ти ми носиш, бати лошия късмет! Съжалявам. Даде ми за пореден път туризмо. Днеска мисля, че почти всяко състезание получих туризмо. Аз всяко състезание карам ванче или прасе, не знам. Овес. Прасе. Карам овес. Тига с овес, бе, не съм. Даже на стрима, оня ден ти пуснах стрима човек. Да видя и момента, който го пуснах, казва овес отново. Е, не ме ли гледаш, че аз сядох овесени корабийки? Не. Ми да беше гледал. Това за няколко секунди, видях, че дръка за овес и го затвори. Добре. Съжалявам вас, не гледам стримове. Да гледаш. Поне твоите. Не те е срам. О, лимузинка, лимузинка, един дълъг ще ми го тури, един дълъг, много дълъг. А аз не знам как възкръсвам с тия работи. Леко, че тая кола твоята не се кара, защото няма спойлер. Не бой се. Шофер съм. Какъв шофер си ти, бе? Аз съм шофера, не виждаш какво карам. Карам ненормално. Мръс на газ. И това е. Ама чакай, забравих, той идва магистралата ся. Магистралка, магистралка.
ден и ядеме голямата палка. Не бе! Да бе. Забих се пантинемата без диска. Повече от перфектно. Ей, си скимай сторлък шофьор. Така, първия какво кара? Вудо. Хайде, Васи, Ариас, кой това бе? Перничко нещо. Пиче с Айос Мицата. Аз съм пиче с Айос Мицата. Айос Мицата направа е шит. А те, нали не е голфа? А, брат, аре да не ми андърстярва мотора и тоя знак да не го спира напълно, бе. Той андърстярва, дори не го бях натиснал назад. Еми има още един решаващ... Не, два решаващи трансформа. Сега този и следващия. Да видим. Ма това го взе без да андърстия. Ахе-хе! Ром-пом-пом-пом-пом! Чао, вас. Какво ми викаш чао, бе? Джестър ще ми получава. Ми честно ще получа. Пат, късмета, брат. Искам да се боря за първо място. Се бориш. Много ли ти е интересно? Аз се боря. Ти не се бориш. Виж сега, боря се, защото все още не съм ги настигнал. Между другото, втория катастрофира и се взриви. Да, знам. Изпреварвам първия. Дано получиш тюфлек мръсен. Я да видим. Контендър. Не изрева. И нещо голямо ли получи? Леле, ако можеш да те застрелям с тая кола, как бих те застрелял? Не бива така да стреляш по хората на се. Колко караш стъпя ти към тендър? Човек, мисля, че ще ме минат. Да те? Еднаква скорост съм със втория. Ако направя някаква грешка, ще ми вземе си. Мали, той как ме мина? Цено ме няма. Абе, стига подхлъзва, бе! О, някой се преби. Да. Ама другия сега ще изяде. Това е трансформация, два решава всичко. Да. Какво си ти бе, кет? Дърт кукет. Не е бавен. Аз съм бавен обаче, да, честита ти още една победа. Чакай, има много хора и си взима слипстрим зад мене. Аз съм зад тебе! Не, изчезвай. Не мога да те разстигна! Кво е това голямото подкараш? Голямо е! Еверон. Сега то обаче ще те скъса. Честита ти загуба. Той идва къде... той е завоя. Дали ще изяде на завоя, да видим. Не те изяде. Айде! Вау! Вау! Гледай си работата! И така, за жалост, както видяхте, топ 5 и това е, братче. Няма по-напред. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!